Добър вечер, скъпи приятели! Добър вечер! Моля ви за минутка внимание и разбира се и за пространство. Добър вечер, аз съм Искрен Пецов. Добре дошли първо в това прекрасно заведение Капучино, което е домакин тази вечер. И разбира се, добре дошли и на страхотното представяне на най-новите модели очила от световни известни дизайнери. Най-известните бих казал в световен мащаб. Първо искам да се извиня, че тази вечер в програмата беше уловена Маги Желязкова, която за съжаление е болна и с висока температура няма да може да присъства, така че аз поемам нейната роля тази вечер. Нека да започнем с първото представяне на Dolce & Gabbana. Последният моден списък в сферата на случването очила са новите творения на двойката Dolce & Gabbana. От Анджелина Джоли и Кали Минок до Холи Бери и Кейти Холмс са сред известните притежателки на новите очила на италианската марка. Според експертите, очилата Dolce & Gabbana са предназначени определено за енергична, млада, иронична и самоуверена жена. Те са с много модерен и рафиниран дизайн и с перфектно изписани детайли. Гамата от модели е доста широка, но общото във всички тях е елегантността и ексклюзивността. По очилата не липсват и камъчета Сваровски, които обръщат в женственост и страст носещата ги жена. Dolce & Gabbana. Всички очила са в колекция 2008-2009 година. След Dolce & Gabbana следва Bulgari. Очилата Bulgari са изтъчени и ексклюзивни като бижута. Линията на Bulgari се отличава с материали с високо качество, изключително внимание към детайла и съвременен неповторим дизайн. За тези, които разбират лукса на всекидневен орнамент, Bulgari има нови предложения за оригиналност. Не случайно Катрин Зита-Джонс, Къртни Кокс предпочитат точно тази марка – Bulgari.
Аплодисменти за най-новата колекция на Fendi. Комбинацията на ежедневна визия с акценти от шикарния лукс, Michael Kors е въплъщение на модерния американски стил. Колекцията включва интерпретации на най-представителните атрибути на луксозния лайфстайл. Анджелина Джоли, Джесика Симпсън, Ева Мендес и Дженифър Лопес са сред известните любители на тази марка. Е съвременна луксозна марка с класически стайли и модерна закачка. Слънчевите чула комбинират италиански традиции за качество с модерна, уравновесена елегантност. Индивидуалният стил на Prada е иновативен и отговаря на промените в лайфстайла. Ева Лонгория, Парис Хилтън, Анна Корникова и Никол Кидман.